Екшън. О, накрая чакай да мине влака. Здравейте на всички, аз съм Християна. Отново казвам, че е много кринч, когато има някой друг с теб да казваш това нещо. Това е моят млад приятел Димитър. И с него сега ще снимаме една реакция на любимото ни предаване Съдбина кръстопът. Айде чин-чин. Скриншот. На добър път скриншот. София. Квартал Надежда. Започна като холивудски филм с този кадър. Видя ли го? И с музиката. Да, гледай. Колко е драматично. Тук живее 42-годишният международен шофьор Иван Божинов. Прилича на Митю очите. Заедно с 4 деца на своята партньорка Николинка. Въпреки, че Иван не е биологичен баща на нито едно от децата, Скачат като маймунките от тония клип. Ето маймунките. Спира наистина през 5 секунди, но ще стане 2 часа. той ги е припознал и се грижи за тях като за свои собствени. Макар и беден, жив. Ама чакай да кажем нещо хубаво за човека. Той гледа 4 деца, които не са негови. Значи явно човека е добър човек. Животът на многочленното семейство е хармоничен. До момента, в който 39-годишната Николинка влиза в затвора. Той гледа 4 деца, които не са негови от затворничка. Тоест, затворничката е родила 4 деца. Смятай колко е благороден. Абсолютно. Моята Николинка е в Сливенския затвор. Поради това, че е измамила бабата, при която работеше, искала да изземе апартамента. Каквото и да се е случило, аз я обичам и винаги ще бъда до нея и ще я подкрепя. Взели от пазара. Абсолютно. И бяха мръсни. За такава глупост да вляза тук. Хората какви неща правят и пак са навънка, а на мене 2 години ми дадаха. За такава глупост. За какво е влязла всъщност, че не чух? Измамила някаква баба да й вземе апартамента. И вика за такава глупост само 2 години. Колко е нагла, отврачителна е. Много е нагла, да. И сега какво да направя? Трябва тук да се седа. Как ще ги мина тия години? Изобщо не можех да предположа, че ще ми дадат 2 години. Представяте ли си 2 години да дадат на майка с 4 деца? Ами да не си вземала апартамента на жената. Тя не го е взела, искала е да го вземе. И е влязла в затвора за измама. Слава Богу, че не успява. Ама това не е малко. За такова нещо да ме окошарят. За да може да успява с всичко вкъщи, младият мъж трябва да работи по-малко, което е почти невъзможно за човек с неговата професия. Аз съм международен шофьор. Много се чувствам добре, когато съм по пътищата на света. Но такъв прилича по пенсия. Такъв вайб дава. Еми ти всички тираджи са такива. Уркички. Типа как го обиди човека, мити очите, мяза на тираджия. Ами като ти кажеш тираджи, не си ли представяш такъв? Свободен се чувствам, но при така стеклите се обстоятелства с децата няма кой да ги гледа и трябва да съм всяка вечер при тях. Така, ти представяш ли си тия хора от Съдбина кръстопът са отишли на някакъв паркинг на тирове и са помолили да снимат. Той човек баз държа, че няма категория за каране на тир. И той просто седи и такъв да изглежда. Да, това носи едно цяло живот, това е правило. Да. Моят шеф е много готин и ми помага много в това нещо, защото ми намира вътрешни курсове, защото няма на кой да ги поверя. От 15 години познавам Иван. Чудесен човек и чудесен работник. Много добър. Симон Шварц. Шварц по принцип Значи е черно. черно, да. Да. Значи Симон черния, но той е бял, така че брат си подигравка човек. Той, сценариста на Съдбина кръстопът, с какъв акъл е решил да му даде фамилия Шварц? Много грижещ се, много отдаден на работата. Като шофьор е невероятен. Дирекция социално подпомагане следи случая и редовно изпраща свои служители, за да проверят при подходящи условия ли живеят 4 деца. На тия деца са им казали: правете нещо на камерата. Винаги, когато има деца в Съдбина кръстопът, е много кринч. Много рядко мога да видя в Съдбина кръстопът дете, което да играе добре. Всички играят адски неловко. През годините сме получавали в нашата служба много пъти оплаквания и сигнали за семейството на Николинка и 4 деца. Нещата вървяха трудно там, имаше проблеми, децата са в риск, това е известно.
Но откакто Иван преди няколко години започна да живее заедно с тях, нещата се промениха коренно. Той се чувства техен баща, те направо го обичат, като собствен. Въпрос е сега да видим нещата, след като Николинка е влезла Така правиш. в затвора, дали той ще може да се справи с 4 деца сам. След 3 месеца прекарани в затвора, Николинка забременява от Иван. Той в затвора. Ти си ненормална. Дали е негово? То може от пазача да е. Идвам редовно, за да не се чувства самотна Николинка. И понеже спазват много добро поведение тук и на нея позволяват да има, при всяко едно свиждане, има такава стая за по-дълго осамотяване за нас двамата. Това звучи ужасно. Ще си надзирателя, който Седи и ме свети там, докато са и такова. е казал: ти се държиш много добре, ето такива места за осамотяване. Да, но ще знаят. Или представи си, че той седи в стаята и просто се е обърнал с лице към стената, докато те седят на легло без душек, само на пружини. И в момента в 8-я месец аз съм невероятно щастлив човек, ще ставам татко. Тъпо ми е малко, че трябва да се роди това детенце в затвора. Да. Няма майка, която предполагам иска детето да се роди там, но сега да направим така. Така се е случило. Според тебе, тая жена като жена, красива жена ли е? Не. Прилича на баба Яга. Николинка. Точно баба Яга. Но радостта на Иван е помрачена от един факт. Защо стои така? Това са 10 мегапиксела. Да, аз не Той мога не да иска да я погледне в очите. Мгм. Къде знае какви неща са правили в тази зала. който Николинка му съобщава при последното им свиждане. След стабилна 5-годишна връзка, бременната жена иска да се раздели с човека, който се грижи за децата й. Иска да се раздели. Да обобщим. Направила си 4 деца. Чакай, От да. различни мъже. Да. Влязла си в затвора за измама. Намерила си благородник, кой да ти се върже на грозната мутра. И да ти гледа децата. И да ти гледа децата, да се грижи за тях, и то по думите на социалната работничка. Се много грижи добре, да. Уж. И на него раждаш дете. Забременява от него, да. И накрая го оставяш. И него. И не искаш да си с него. И тя 2 години има да живее в затвора. А и децата и какво става с тях? той ги гледа. Ужас. Тя децата и кучета ги яли отвън. Май колко е нагла. Какво се случва с нас? Ами детето ми. Детето, което очаквам от нея, какво ще правя аз сега от този момент нататък? Не знам, ще поудея. Тя в Сливенския затвор е обърнала разбата според мен. Затова решила да се раздели с Не ми него. стана жал за човека. Да, много е Той гадно. направо се Много е потреси. добричък. Накъде отивам аз? Накъде отива моя живот в момента? Какво да направим сега? Тъпо ми е, ма това е. Защо се разделяш? Тъпо, че е така стана и решим, че се разделим. Не може да се разкрие пълния потенциал, докато има надзирател, който седи в стаята. Винаги зумвате и така с камерата към апартамента. Да, така е. Ужас. Между другото, си спомням, когато рекламираха Съдбина кръстопът, когато го рекламираха по нова телевизия, тъкмо щеше да почва. И си спомням, че с майка ми и с баба ми се бяхме наканили да го гледаме в 8 вечерта, бяхме седнали да гледаме първия епизод и много ни беше харесало. Да, това беше далечната 2013 година. Майко, Че тогава не си бил роден. как не съм бил? Шегувам се. След няколко дни Иван има почивен ден. Той лично е сготвил на децата, защото държи да получават топла храна, а Какво ядат? Салата някаква е това, сякаш с майонеза. не полуфабрикати. Но по всичко личи, че повече го бива да кара камион, отколкото да готви. Ужасно мириш. Ориз! Ориз? Той каза ужасно мирише. Теле, аз чух ужасен ориз. Аз чух, че ужасно. Не, чакай малко. Значи, не стига, че тези деца, ако не е той, те ще умрат от глад сигурно. Да. Какво е? Ти не си опитал. Ти не се оплакваш. Какво е? То се адски фалшив. Нали? Това е ужасно мирише. Виж на какво прилича. Той кара точно по скрипта, както му е написано. Не е да изимпровизира, да каже, Знаеш, че аз това мирише гадно. Гледах едно интервю с нея, бивша участничка, и каза, че те нямат точен сценарий. Той ли? Не, импровизация. Те им казват какво трябва да стане и те си измислят какво да говорят. Наистина? Да, толкова ниско бюджетно е всичко. Искам да участвам в Съдбина кръстопът. Виж колко е солено.
Ми като си толкова претенциозен, ти се доготви. Да. Не съм ми опитал още, но... Опитай. Ами, дай ми твоята виличка да видя. Той даже не го е гнус от тях. От децата? Да, значи Ела, този човек наистина ги е приел. Като Те свои. едно наистина са негови, да. Да. Ей, наистина съм прекалил малко със солта, ама като за първи път... Но този беше малко. Колко е нагъл! Що го казва това? То да беше малко. Да отива да яде листа, мой господин. Няма пари Да за яде джоб. кал. А той няма пари за джоб. Да, това казвам. Както ние едно време правихме супа на двора. Кал, листа, пясък. Той такова заслужава този малкият тапанар. Той виж го, че се вживява се едно е някакъв красавец там, Джеймс Бонд. Все едно е шейха на Абу Даби. Абу Даби. Ало? Да, шефе, здравей. Трябва да дойда спешно. Нали ме беше пуснал почивка? Поред тебе той говори ли с някого по телефона? То става... Здравей, трябва да дойдеш спешно на работа. Какво? Трябва да дойдеш спешно на работа? Да, няма кой да замести. Няма кой да ме замести. Ей, сега тук ще оправя децата и тръгвам веднага. Веднага тръгвам, като оправя децата. Добре. Чао. Айде. Какво стана, тате? Ами, почивка съм, обаче шефа се обади и трябва спешно да отида. Постарах се да не се издам пред децата. Дано да не е това, за което си мисля, че ме вика шефа, защото ако ме вика за да ме махне от работа, без доходи не знам как ще се справя. И без това сега ни е трудно. Ако го уволни, тия деца ще останат без нищо. Без нищо няма да имат какво да ядат. Той си мисли, че го вика за да го уволнява, значи нещо е Най-вероятно. направил. Сгазил е нещо. Иван е притеснен от срещата с работодателя си. От 10 месеца той поема само еднодневни курсове, за да може да се грижи за своите деца. Работа кофти, човече. Кризата, видиш, ни хвана яко. Значи, значи заявките са ми готови за 3 месеца напред. Чай ти кажа сега. Тоест, имам само външни курсове, човече. Добре, нещо. Всичко е Ирак, Дубай, Знаеш Азия. как Дубай и Азия. Ирак. Ирак ли каза? Да, каза Ирак. Мисля, че български камион ще го допусна. Да, също това не си го представя. Точно Ето за това ти казвам, че нямат сценарий, а той си го измисля на момента. Дубай, Абу Даби. Да, до Дубай с камион. Как ще стигнеш до Дубай с камион? Сейшелите, това е някакъв плаващ камион, който има възглавницата и да може да преплува Червено море. Служението. Чудо е. Ама нямам поръчки, разбираш ли ме. Разчитам винаги на тебе, с каквото мога, знаеш, от толкова години. Нямаш никакви грижи. Знаеш го. Знаеш го, ти си ми най-добрият работник. Ма просто нямам. В тези 3 месеца, считано от утре, примерно, имам само чужбина. Само чужбина. Аз не мога чужбина, иначе знаеш как е с децата. Няма как вечерно време да... Да, бе, знам, бе, разбирам да тебе. Всички да сме с деца, нали, знаеш какво е чудо, бе, човече. Значи не го разбираш, защото неговото е много по-сложно. Всички сме с деца, всички сме с 4 деца от 3 различни мъже и жена в затвора. Да, според трябва да измисли нещо за него, ако толкова го харесва, както обясни в началото господин Шварц. Да. И да го задържи като да кадър. Да го сложи в логистиката да работи, да работят на бюрото. Освен... Какво може да направим? Нещо, сега за тези 3 месеца, нали, да не идваш на работа. Ако можеш през това време да си намериш нещо, да повъртиш някъде вътрешни нещо, това, онова, нямаш проблем. Аз толкова години при теб. Добре, че шефа го предложи това нещо за тези 3 месеца да си намеря някъде, защото иначе не знам какво ще да правя, ако няма вътрешни курсове. И сега трябва да се мобилизирам много бързо и час по-скоро да си намеря друга работа, защото всички разчитат на мен. В къща с 4 деца чистотата е задължителна. Да, дето чисти май пак е она, дето е съвестна фотография. Да. Другите като цари живеят. Абсолютно. Но не е никак лесно за поддържане. Иван се радва, че заварената му дъщеря Елена винаги е готова да помогне. Брат и Петър обаче не е толкова отзивчив. Го като Джеймс Бонд влиза, големия красавец, тук кожаното яке. Тата, 20 лева, че излизам. Сега ли излизаш? Да. Няма ли да помогнеш малко? Няма да помогна, бързо ми имам работа. Среща, че чак в 8. Ели. Она обаче винаги влиза на скандал. Тя е скандална. Трябва да свърша нещо, сега излизам. Ма тата само ние правяме тук. Остави го. На неговите години съм бил същия, така че няма как да се разберете. Чакай, Петю. Толкова е добър.
Той дори не му се кара, че е супер нагъл. Да, майко, Това е какъв страхотен мил човек. баща. Да, Страхотен баща. какъв човечец, направо с тая Всички му се противна, качват да. на главата и го правят на нищо. Да. Но имам само 10 лева. Нямам повече. Да, си последните пари! Това е много гадно. Еми няма да стигнат, ама айде. Няма да стигнат. Момче, Мале, колко е нагъл. Колко е нагъл. Нямам думи. те ако си деца, какво си мисли, че само той иска да излезе? Ами те и другите сигурно искат да излязат. Ако всеки тръгне така да харчи по 10 лева, като излиза, той ще фалира. Даде си последните 10 лева човека. Влака също е съгласен с нас. Да. Малко, но от сърце все пак съм ти дал, Петю. Ало? Какво? Да. Майка им сигурно е избягала от затвора. Що звънят на него? Какво има? Дядо е починал. Дядо? Овчи гадно, направо дизастър след А добре, дизастър. това Да. Кога? Днес. Горкият дядо, той живееше сам, а баба сега живее в Испания с друг мъж. бабата е тузарка. Да. Бабата е избягала в Испания, тя не се занимава с оная несретница Ма дъщеря си. те разбират, че дъщеря им е оттайка на обществото и затова се я изоставили. И тези внуци ги остава на произволна съдбата. Аз ако съм баба или дядо, не сърце няма ми даде. Това си е моята кръв, аз да остава. Не, че човек се е грижи лошо за тях, но все пак при някакъв чужд човек. Да. И те да мизерстват. И през целия клип повтарям само дадо, като ям чипс. Мама не контактува нито с баба, нито с дядо, но съм убедена, че стане много гадно, като разбере, все пак той е баща. Видяхме се с дядо преди 6 или 7 години, не помня. Този вече не е толкова силен, Милен. Да. Му гимите. Чакай, искам да оцениш този кадър, колко е естетик. Тогава мама се скара с него и не сме се виждали до сега. Той беше много добър и благ човек. Иван получава разрешение да се види с затворничката извънредно. Той има тежката задача да съобщи на Николинка, че баща й е починал. Много съм ядосан на Николинка за това, което се случва, но просто няма кой друг да й го каже. И аз съм единственият човек, който мога да й съобща това нещо и затова съм тук сега. Той дори като е ядосан, пак говори добре и е благ и е мил. Да. Между другото, човека много добре си играе ролята. Много е естествен, как да ти кажа. Има някои, които са много противни. Тоест играят толкова фалшиво, че чак ти е противно да ги гледаш. И ти здравей. Как е мъжнат. Кадър точно зад нея и така. Това ли? И тя е така. Да. Как си? Ох, Иване, какво правиш тук пак? Как да сега съм, по като принцип- те виждам? Тя пък всеки ден се едно го вижда и вече, ох, Иване, толкова изморена от него. Отвратителна Тази е. жена заслужава този човек да е страни да остави децата. Тя го заслужава. Аз ще да кажа друго. Защо ме притесняваш? След като носиш моето дете, е нормално да идвам да те виждам. Но сега съм тук поради друга причина, която не е много приятна и за това дойде да ти кажа. Разбира се. Юлия как издиша? Не ли чу преди малко как, ох, как силно издиша? Да се обясняваме пак да сме заедно, ти не разбра. Няма, не искам да говорим за това, не искам да те притеснявам Аз, повече за това. може би трябва да стане да си тръгна, какво да... Искам просто да ме слушаш за какво съм дошъл. Искам да ти кажа, че баща ти е починал. Не искам да се... Сега ти рязката с... Оф, не мога пак си тук с мен. Не, баща ти е починал. Да. Тя просто няма изграден вътрешен монолог с героите си. Не може да не се притесняваш, но искам да си малко по-спокойна. Все пак детето ни е в теб. Ако ти се ядосаш, ако ти нещо може на него да му се случи, само искам да си спокоен. Сигурен ли си в това, който го... Отдръпваме се встрани, защото моментът е твърде личен. Корема как е набръчкан. В първите кадри ми изглеждаше такъв естествен, сигурно наистина има корем, обаче тук сега се личи, че е фалшив. Как някаква жена ще съгласи да играе затворничка бременна? После да видят по улица и да кажеш, това е бременната затворничка от Съдбина кръстопът. Като една има, гледала съм я в няколко епизода от Съдбина кръстопът, навсякъде играе една руса. Тоест един и същи човек играе в няколко епизода. Да.
По всичко изглежда, че Николинка трудно приема тъжната вест. Прави така. Примерно има един, който постоянно играе адвокат или с гола глава. Един Зидан му вика Преслито, защото той няма изгубено дело. Той с голата глава. Миличкия ми татко. Няма как да ти помогна, не мога да ти кажа, че ще бъда до теб. Бяхме скарани много години и не си говорихме. Основно заради мен, защото толкова неща ми казваше и аз всеки път не го чувах. Се оказва, че е бил толкова прав за всичко. Сега не мога да го върна. Не мога сега да му кажа. Надзирателя започна да я утешава. Ти да я прегръща. Поред мен и той ще да отиде с нея в стаичката. Правили са тройка. 100%. Той вече е съпричастен към тяхното семейство. Той е почна още като я вкарала. Колко го обичам. Ще го целуна за последно. Е такъв истинно. Видя ли го този кадър? В този епизод много са постарали от към операторско майсторство. Кадърът беше много драматичен. Да, само обаче ля повече. Мрежестата, тази тел, бодливата тел на затвора и бавно потъмнява. Fade out. 2 дни след тъжното събитие, Иван получава последната си заплата. Той иска да зарадва Християн и Виктория и по тази причина им отделя цял следобед за забавление. Това е толкова мило. С последната това е човек заплата. На годината. Да, абсолютно човек на годината. С последната си заплата човек да отиде да им купи подаръци и да ги зарадва. Милички човече. Она ще ви ги изпи сигурно. Да. Хубави ли са? Да. Браво. Радвам се, че ви харесват. Нали искахте точно такива? Да. А, така. Доста по-хубаво от това, което аз го правя, нали? Да. Не е ли най-прекрасното нещо на света да видиш децата си толкова щастливи? Купи им бургери и казва, много е хубаво да видиш децата си толкова щастливи. Не ме интересува, че не са мои. Аз съм ги препознал и винаги ще бъдат нещо повече от мои деца. Те са слънчицето в моя живот. Обожавам ги и бих направил всичко. Абсолютно всичко да ги виждам нон-стоп така щастливи и ще се постарая винаги да са усмихнати, да са лъчезарни и да дават всичко от себе си, да живеят едно невероятно страхотно детство. Айде, Христати, дай. Айде бърже да ходиме натам. Докато няма никой, да ловиме патета. Нали се малко бюджета? Дай се 5 лева да играят. Да, така е. Още не съм им казал, че сме се разделили с Николинка и май няма да го направя. А дълбоко, всъщност много дълбоко вътре в себе си, в душата си, тая една малка искрица надежда, че когато се роди малкото нежно създание, тя ще се вразуми и ще бъдем отново едно семейство. На следващия ден Елена помага на баща си при поредното му кандидатстване за работа. Иван се надява, че скоро ще си намери нещо подходящо и няма да остане безработен за повече от 2 седмици. Не се намира толкова лесно работа, между другото. Като ти кажат, намери си работа и все едно можеш още от утре да започнеш. Реално не е толкова лесно да си намериш работа. Да ти харесва да не е нещо гадно. Да. Лесно можеш да си намериш работа на някакво тъпо място. Нали? Веднага може да стане. Да. Веднага можеш да станеш чистачка или товарачка. Готов на всичко. Да. Така. Тук е телефон. Я ги напиши всичките, че с тая техника малко сме скарани. В този момент на входната врата се звъни. Когато отива да отвори, Иван все още не подозира, че се е случило нещо, което ще промени неговия живот и живота на децата завинаги. Какво още бе, човек? Тая пак нещо е направила според мене. Ужас. Затворничката баба. Казва на надзирателя да го направи. Добър ден. Добър ден. Вие ли сте Иван Богинов? Да, аз съм. Здравейте. Защо? Какво има? Асен Чанков, криминална полиция. То все едно е от НСО.
Криминална полиция. Нещо е направила жена, убила е сигурно надзирателя. Здравейте. Добър ден. Вие сте партньора на Николина Денева, предполагам? Да. Аз съм. Случило ли се нещо? Какво има? Вчера е пусната в домашен отпуск и не се е прибрал в затвора. Използвала е погребението на баща си, за да избяга от затвора. Представяш ли си? Абсолютно. Дошъл съм да проверя. Ама тя беше на погребението при баща си. Проверихте ли там? Проверих. Ви не е била на погребението. Дори не е отишла на погребението. В принцип не пращат ли униформени полицаи да я търсят с патрулка? Те са си мислили, че защото е бременна няма да избяга. Сигурно така са си мислили. Това е много нископосано тос. Къде са пръкна с този костюм? Не си от. Ма, моля се. Може ли да погледна? Служителят на криминална полиция оглежда всички стаи, за да се убеди, че Николинка не се е укрила при най-близките си хора. И това всъщност как променя живота му завинаги? Много добър въпрос. Не знам. Те имат някакви клишета, дет ги използват постоянно думички. Всеки епизод има едно, което ще промени живота му завинаги. Моля, ако лицето се яви при вас, да ни уведомите. Веднага ще ви уведомя. Приятен ден. Приятен ден и на вас. Децата са объркани. Те не могат да повярват, че бременната им майка е използвала погребението на дядо им Емил, за да избяга от затвора. Аз може да предполагам къде е. Къде е Елена? Когато Какво се прибирах означава в предполагам? училище и ги видях Така? с Красимир в едно кафе. А кой е Красимир? Красимир сигурно е бившия мъж. Защо не си ми го казала това до сега? Кой Красимир говориме? Въобще изобщо. За бащата на малките. А това нещо аз защо не го знам до сега? Мама ми забрани да ти казвам. Как може да ти е забранил това нещо да ми го казваш? За да не стане скандали вкъщи. Ама ето виж какво по-лоши неща стават. Знаеш ли го къде живее този Красимир? Да, знам. Ставай веднага да ходим. Виждала се е с Красимир. Той е мърлю нещастен. Той толкова мъка и причини, тя въпреки всичко се е виждала с него. Абе, не съм сигурен дали той е причинил мъка или... тя на него. Той е изкарва се едно, тя е някаква светица. Той е заслепен от любов, той е човек. По-скоро той е Красимир. Тя поне да е красива. Аз съм забелязала, че винаги грозните жени си набират много мъже. Тя прилича на алкохоличка. Боже Господи, надявам се това да е някакво съвпадение и въобще изобщо да няма нищо общо с това, което си мисля. Извинявам се. Извинявам се. Ало. Да се обадя после, защото сега правим реакцията на един епизод снимам. Да, после ще съм на кино, ще се обадя към 4. Айде. Да, проверки сме. Баба ми се обади. Моята приятелка. Да. След като разбира, че Николинка се е виждала с предишния си приятел и баща на 2 от децата й, Иван подозира, че бременната жена може да се е укрила при него. По пътя към дома на Красимир, 42-годишният мъж се опитва да изкопче от Елена повече подробности за тайните срещи на майка й. Той прилича на някаква мутра от 90-те. С якето. Да, случило да се бие с този Красимир. Те отново са заедно. Какво? Но то толкова я направи нещастна на времето. Направи я нещастна, но преди известно време знаеш ли какво ми каза майка ти? Ами каза, че желая да се разделиме. И ние ще стирим сега в дом ли? Не, слънчице, аз няма да го позволя това нещо да се случи. Та нали вие сте смисъла на живота ми? Хайде сега да слезем, не искам да се притесняваш и да видим какво ще направим. От една страна хич не ми се иска Николинка да е горе. Но пък от друга страна се надявам поне малко да е там, защото все пак тя носи моето дете и се притеснявам малко или много за нея. Иван и Елена са пред вратата на Красимир Делимански, биологичният баща на Виктория и Християн. Къде ги намират тия мизерни апартаменти, бе, човек? Станимир Гъмов. Има нещо. Обаче, навсякъде апартаментите им са адски мизерни, особено на Кръстопът. А когато са уж в някакъв богаташки апартамент, пак е мизерно. Иван има само лоши спомени от предишните си срещи с Красимир. И по тази причина не очаква нищо добро. Полицията вече беше. Какво полицията, бе? Аз се сви. Къде е Николинка? Казвай къде е, бе? Търси си я. Нашия герой, между другото, как се казва главният герой? Нашия човек, човекът на годината. С децата е много мил и любезен, с курвата затвора също е много любезен. Обаче, когато трябва да бъде мъж, е мъж. Е мъж. Да.
Уважавам го за това. А той защо е тръгнал сам да върши работа на полицията? Защото е колкото 3 полицаи. Казвай къде е Николинка, бе. Намери. Казвай къде е Николинка, те питам, пак те питам. Много се опажих да не стане някой бой. А защо е взел детето с него да влияе? Защото тя знае къде е къщата на този Красимир. Ама като се замисли, толкова Красимир направо си го заслужава. Лъжец. В хола Иван открива кат женски дрехи и различни дамски принадлежности. Лъжиш ме нещо. Живот, бе, човек, ти не разбрали, Лъжиш ме нещо. Я не можа да видях с мама в едно кафе, като се прибирах от училище. Абе, нещо да кажеш за това. Какво беше една сутрин, бе? Абе, случайна среща се видяхме Мама, каза да не те казвам на тате. Естествено, че така ще ти каже, нали го виж какъв е пожар. Пожар съм аз. Да кажеш помни, виж го. Топа Иван за какво изобщо ме занимава с тези глупости, изобщо не мога да разбера. Идва тук да ми търси Николина. Делимански. Точно това искам да ти покажа. Красю Делимански, бивш съпруг на Николинка. Николина. Станимир Гънов от всякъде. Същата пианица. Делимански, Шварцвалд. Тя бременна в 8-я месец, аз се занимавам с нея, дето при едно време едва не успях да избягам от нея, сега с нея се занимавам. Много са ми съмнителни тези дрехи. Според мене нищо между тях не е свършило. Но аз с цената на всичко ще разнищя тази афера и ще разбера какво е станало. Колко беше драматичен. С цената на всичко. Ей, ако имаше трейлър този епизод, трябваше на заден фон да се чува и този монолог, тук както го казваше. 2 седмици по-късно издирването на Николинка продължава. Притеснен за състоянието на нероденото си дете и угрижен от факта, че още не може да си намери работа, Иван съвсем е забравил за посещението на социалните. Въпреки че е предупредила за идването си, госпожа Енева заварва дома в ужасно състояние. Здравейте, деца! Това е много гадно! Вкъщи да не ти ушетано и изневиделица да дойде някой. Кой гадно? Това не ми е един. И то да е социален работа. Да, още повече. Закон от държавата. Та лудница, предполагам, че Ами играят, скоро. деца. Може ли малко по-тихо? Вторите трябва да седи масата. Ами, Маймуните. Като маймунки. 5 маймунки. Едната ще падне и ще удари челото. просто заповядайте в кухнята, ще направя по едно кафенце и там ще говорим. Просто тук се играят и за това. След малко ще го оправя. Заповядайте. В кухнята хаосът е още по-голям. За пръв път изглежда така, сякаш Иван не се справя с грижите за 4-те си деца. Та са много гадно. Много е гадна. Тя в началото я представиха като добър герой, нали, всичко е точно и накрая сега идва и всички са срещу него. Да, целият свят е срещу него, но той няма да се предаде човекът на годината. Не, това не е само... проверките са ни за чистотата, за дисциплината. Какво имаше да масата? Турпичка май. Опитали се да направят хаос. Това е само от закуската и обяда. Просто Елена в момента е на училище, тя ми помага страшно много. Разбирам, че значи... Деца, моля ви се. Тия тъпите лапите не се осъзнават. Влиза някакъв чуж човек и те продължават да тичат за... Видя ли баща им? Кой е? Също така като тях. О, да, наистина. Кръвта вода не става. А добре, той защо не си ги вземе тези деца си ги гледа? Да, добър въпрос. Той има син и дъщеря, които ни е захвърлял. Да. В момента има и друг проблем Говориме с Християн. сега с госпожата, само за секунда идете оттатък. Разбирам ви, всичко ще... Ето, сега започвам да прибирам всичко. С Християн имаме проблем в училище, че той продължава да се бие. Обикновено такива деца, които... С свити. Да, и това ще да кажа, че с свити срамежливи са много добри. А то се... Грешка на природата. Локален. Да тормози децата, дисциплината да разваля в час. Просто това са проблеми, които не се решиха за времето. Ами ще се решат. Аз си го обяснявам на това, че може би, нали, това влияе, че майка е в затвора. И може би заради това не знае... Майка е в затвора, но вие сте този, който трябва да се грижи за тях. А тази жена влезе от вратата настроена срещу него. Да. Това не е обективно. И чакай малко, той на тия деца никакъв не име и... той може да ги е припознал. Ами, когато, примерно, жена ти, или когато се осиновява дете, ти го припознаваш като свое. Както когато се роди дете в родилния дом, бащата трябва да го припознае като свое. И има и такава
процедура, по която можеш да припознаеш някое дете и то да стане твое. Става ти като все едно, че си го родил. Цъкаш ли? Вие носи цялата отговорност и това тук, което виждам в момента, моля ви се, е потвърждение на това, което ми казва и директорката и което виждам и аз. Иначе са толкова добри деца, просто трябва да ги видите. Значи авторитета ви е слаб, вие не можете да ги контролирате. В този дом идвам много пъти и за първ път забелязвам такова нещо. Дисциплината е под всяко ниво, продължават проблемите в училище с Християн. Ужасно! Чакай малко, това значи ли, че аз ако говоря в час и нарушавам дисциплината, ще дойде и социалните вкъщи? Това само съдбина кръстопът се случва. Това не е... Не, те, защото са деца в риск, защото са 4 деца и самотна майка ги е гледала. Затова идват социалните да ги проверяват. Моля се, само стимулират дейност. Хигиената виждам каква е, просто е нещо страшно. Всичко е изоставено по масите, явно не е нито чистено. Как не е чистено, като уния дечица чистиха? Да, даже с препарат. Да, отвратителна, гадна, гнусна. Подреждано от много време и това ме притеснява. Ей, сега стана страшно. И социалните за капак на всичко започнаха ми дишат във врата. Дишат във врата. Социалните ми дишат във врата. Трябва да си го запиша. Това е смешно. Социалните ми дишат във врата. Все едно е най-запечения престъпник. 2 дни по-късно Иван получава обаждане от полицията. Издирваната Николинка е задържана, след като е постъпила по спешност в АГ болница. Пингвин, ти виж как бърза. Е така. Кога мина това време? 9 месеца, кога минаха? Тя да го е родила преждевременно. Да. И то толкова стрес. Преди малко ми се обадиха, че е родила. Момиченце ми казаха, че невероятно щастлив съм, единствено се притеснявам, че преждевременно е станало и искам час по-скоро да отида при тях да видя какво се е случило. Добър ден. Добър ден. То защо спи на врата? Да, като не сега се едно защитен свидетел. Пази да ни спи и със същия костюм само си сменил вратовръзката. Тъй ли? Да. Всичко е наред. Приятелката ми е вътре. Според доктора всичко е минало нормално. Детето как е? То се като NPC от някоя игра. Има никаква реакция. То се е типичен НСО. Те точно е като NPC-тата, които седят, нямат никакво изражение на лицето, но ти казват: трябва да спасиш кралството, трябва да тръгнем на квест. Обаче нулева емоция на лицето. Да. Детето е добре. Момиченце, нали? Казването е започвало ненадейно. Него го е страх от него. НСО-то го е страх от нашия човек. Виж го какъв насран миличък. Просто да започне да работи и той в НСО. Така ще си намери работа. Да. Красимир ги е довел. Моля? Кой ги е довел? Красимир ги е довел. Нали нямаше нищо общо, Красимир? Знам какво твърдеше, но уви не е така. Ще мога ли да ги видя? Да, вижте се сега, защото други ден ги изписват и ще върнем в затвора. Благодаря ви. С преливащо от вълнение сърце Иван влиза в болничната стая. Предстои му среща с неговото първо истинско дете. Всичко наред ли? Всичко, слава Богу, вече е наред. Много е красиво. Виж колко е прекрасно. Измислено и вече име. Тази все едно нищо не е станало. Да, толкова е противна направо. Тя само ражда, тя е машина за деца. Да, конвейер. Те мъже не плащат ли издръжки? Мисля, че не. Той... Как няма да плащат издръжки? Той ако ги е препознал децата, той им става баща. И уния не плащат. Да. Адвоката в кръвта ти сега се е То се е вкарал много яко. Абсолютно. Кръстих я Емилия на татко. Поне това му дължа. Много хубаво име и отива много. Мога ли да я докосна? Дано да има късмет в живота. Още що ми я зърнах, осъзнах, че това е нещото, което съм мечтал винаги да го хвана в ръце. Това невероятно малко създание осъзнах, че го обожавам. Не, че не обичам другите си деца, и тя ги обича, но това е моя плът и кръв. Ще се постарая да има най-светлото бъдеще в света, което може да се даде на едно дете. Гарантирам за това нещо. Едновременно с вълнението от срещата с дъщеря си, Това е много логично. Те нямат пари просто за кубиос. Няма такъв бюджет. Иван иска да разбере подробности около бягството на Николинка. И замесен ли е по някакъв начин Красимир? Красимир? Защо Красимир те е докарал? Ще ми говориш ли? Аз не исках да бягам.
Аз исках да отида на погребението на татко. И какво стана? Аз как да отида на погребението на татко. Толкова противно, да не мога да слушам, бе, човек. Отвратителна ме тази жена. Съвсем случайно Рейси се отклони към Красимир, така ли? Не можах да го понеса, не можах да го понеса. Кое не си могла да понесеш? Не отидах на погребението на татко, защото прецених, че ще ми се отрази зле. Мога да направя беляза с детенцето, то пазе, че се роди. Но сега, какво да направим сега? Не, какво толкова е станало? В крайна сметка роди се. Сега грешка, колко да е грешка. Колко да е грешка, още една провалена съдба. Абсолютно. И тя пак ще такива забремене. ненормалници, които не използват предпазни средства. Пак ще забремене и пак ще роди. Не съжалявам за нищо. Права съм си абсолютно. Човека показа изродката. Тя дори си вярва. Права съм си абсолютно. Искам аз да имам такова самочувствие. Краси е човека, който ми е подал ръка, дал ми Краси рамо. е човека, да, така ли? в този момент, кой да ми помогне? Така ли бе, драга Краси? С тебе тогава нямам повече какво да си кажем. Сега Краси бил виновен. Няма какво да си кажем. Погледни Аз в момента... Ей, това Красимир направо ще му извия врата, нещастника мръсен, отивам при него. Изви врата на жена си, жена ти ги върти тези работи, тя е виновна. И докато не разбера цялата истина, какво се е случило и как се е случило, ако трябва мръвка по мръвка ще режа от него, но ще разбера всичко. Мръвка по мръвка! Месато! Иван вече е сигурен, че Николинка иска да го напусне заради бащата на Виктория и Християн. Но след като при предишната им среща Той направо му влезе да го бие. Заслужава си го. Красимир го е излъгал, днес безработният мъж е решен да научи цялата истина за връзката им. Казвай, бе! Нали чо ме лъжи, че нямате нищо общо, бе? Казвай какво сте имали общо с Николинка, бе! Казвай, бе! Спри са малко, успокой се, имахме малко общо. Какво общо? Малко общо! Малко общо, има две деца от нея. Имахме малко общо. Може, защото децата са малки още. Точно. Що сте имали, бе? Казвай! Преди една година за... Моля! за един Каква е тая една година, бе? Те са заедно 2 години с нашия човек и преди една година те са имали малко общо. Представяш ли тая изродка? Кой е помогнал да избяга, бе? Кой е помогнал, бе? Казвай, кой е помогнал, бе? Абе, помоли ме като човек само да й помогна да избягам. Аз откъде знам, че ти ще се вземе да напомпаш и 8-я месец? Как се Лъжи! Животно! Да я напомпаш. Ми напомня реално. Според мен той искал да я напомпа. Напълним фурната. Помпа, бе, животно, не ме лъжи, аз съм питал съм я, тя ми казва, бе. Ти не разбра, казвай, бе, ти си я закарал до болницата, бе. Ти си я закарал до болницата, бе. Помогнах и... Това помощ ли е, бе? Какво да направя? Как не ви е срам, бе? От какво да ме е срам, бе? Защо ще ме лъжите? Защо ме лъжиш ти, бе? Отпреди една година сте имали. Постоянно сте имали, бе. Как не ви е срам, бе? Мизерници. А, за детето си. Щеш да режи мървката, какво става? Забравя си я ножа. Ти заслужаваш да те убия, бе, ама такъв като те не искам си цапам ръцете. Марш, бе, буклук с буклуците долни. Той е страшен буклук, няма такъв паразит на тази земя. Толкова е долен за децата си, една стотинка не е дал през живота си, поне веднъж да беше звъннал да пита какво правят децата. Те не заслужават нито той, нито Николинка да си цапам ръцете с тях. Правилно. Най-накрая е едно нормално решение да вземеш в своя живот. Да. Взел съм крайното решение, повече нито искам да се занимавам, нито искам да ги чувам тези хора. Не искам да ги виждам въобще, това са мъртви хора за мен. Ще се грижа за децата си и ще направя всичко възможно те да са добре. 3 дни по-късно Николинка и бебето са върнати в Сливенския затвор, където са настанени в залата за новородени на затворническата детска ясла. Те си имат зала за новородени. Представяш ли си колко затворнички раждат в затвора? Майката на Зиз го е родила. Да, това го знам. Чига. Това е историята на Азис. А това дали наистина е Сливенския затвор? Не ми се вярва, че не вижте, че цялото се развива само на едно и също място. Те всичките тия кадри за един ден са ги заснели, бе, човек. Иван е поискал свиждане, защото е твърдо решен да вземе невръстната Емилия при себе си. Човек, вижте как се е сплела на плитки. Видя ли я? Емилия ли се казва? Емилия, да, на баща и Емил. За нещо. Кажи бързо, защото казвам детето не може да стои да слуша твоите глупости. Детето не може да слуша твоите глупости. Много ми става гадно. Когато си говори с оператора, не искам да виждам тази, не мога да таковам. А пред нея се обяснява като първолак, да.
Като ученик е, аз тук съм преценил. Да. И тя като му каже нещо по-като, да, добре. Пучо. Пълен. И мисля, че най-накрая трябва да се вразумиш. Мисля, че няма нищо смешно и няма нищо иронично в това, което ти говоря. Тук не са условия за малко дете. Аз ще се грижа много по-добре за него, отколкото ти тук в тези условия. Вижте, че има нужда от мен. Дори сега, в момента, в който ми откъсваш, аз трябва да го кърмя. Ти можеш ли да го кърмиш? Не, но мога да се погрижа за него. Не е само кърмата най-важното за едно дете. Да, знаеш ли колко беше спокойна? Само като те видя и виж, започва да се разстройва и да плаче. Виж как му действаш. Аз съм виновен. Да, че за 4 деца, другите не могат да се грижиш и за 5. Кога ти прецени за 4 деца? Тя адекватна ли е тази жена? Тя според мен има някакви психически проблеми, за да реагира така. За човека, който й гледа децата. Тя се не хай за другите деца в момента. Изродка, пак да кажа. Отвратителна е. Ти искаш да ми я вземеш, за да ми отмъщаваш за Красимир. Ти през цялото това време? Не желая да ти отмъщавам. Ако ти си една истинска майка и имаш майчини чувства, ти ще прецениш, че това дете не му е тук мястото и ще го дадеш. Защо сега се загрижиш за тези 4 деца? Детето остава при мен. Не. Отиваме си. Спри се да се разбереме. Точно защото искам да знаеш, че ще направя всичко възможно и детето да дойде. Надзирателя обаче е с нея. Да. Разбрах, му е добре. Всичко възможно ще направя. Иван, нещо и... Надзирателя е жена. Почти съм сигурна, че е жена. На жена прилича. На мен номерата не му минават. Не знам защо така прави. Не мога да го разбера. Но ме тревожи определено. Най-много да ми спре кърмата. Тази жена какво си мисли? Няма да бъде нейната. Ще направя всичко по силите си да пребера детето си. А защо оператора един път ни даде коментара на надзирателя? Този човек само отбира пешкира. Да, абсолютно. Ако трябва, ще отида до някой адвокат, ще намеря, ще направя всичко по силите си. Тази жена, тя не може да се грижи за себе си. Не й пука за нея самата какво се случва в живота й, така му ли за едно дете? Тя е полудял и ще направя всичко. Абсолютно всичко. Ако трябва, земята ще изкопае и ще изгриза всичко, за да си прибера детето обратно при мен. Няколко дни по-късно Иван си урежда среща с адвокат. Като Спонж Боб. Отвратителна, гадна, жълта въртовръзка. Ама виж до чатала му стига, защо толкова да ме оставил? Просто традето пъпа. Айго. Не се контрастира с нещо. Сигурно има петно. 42-годишният мъж иска да разбере какви са възможностите му да отгледа невръстната си дъщеря вкъщи. Добре, нека да ви изясня в такъв случай как стоят нещата от правна страна. По принцип съда, когато преценява на кого да предостави родителските права, тяхното упражняване, взима под внимание няколко критерия. На първо място това са нравствените възпитателски качества на съответния родител. Тя му е взел 100 лева за адвокатска консултация. Даже в София, във Варна в София са 150-200. Ужас, прадлю. И като спомагателни фактори са неговото социално обкръжение, материални възможности, възможност да получава помощ от близките си при отглеждане на детето и други такива. Вие сами разбирате, че след като майката е лице лишено от свобода, това е в някаква степен достатъчно да се преценят нейните възпитателски качества, родителски капацитет, възможността и от това дете тя да направи един достоен член на обществото. Така че от тази гледна точка вие сте облагодетелствани, имате възможности за успех. 15 минути говори, за да каже едно нещо. Или трябва да му вземе парите, те един час тази консултация, толкова му каже за 10 минути. Да, наистина. След разговорът ми с адвоката съм много щастлив, обнадежден съм, че нещата ще станат така, както аз искам, защото смятам, че моето дете трябва да е до мен и на ми трябва да се даде цялата тази любов, която заслужава, защото там, в тези решетки, където се тракат кикота на хора, които няма да й дадат любов. Според мен няма да му го дадат, защото детето още малко има нужда от майка си поне до 3 годишна възраст. До 3 годишна възраст? Да, в повечето случаи съдът не ги отсъжда на майката. А не ги отсъжда на бащата. Тя е затворничко. Как до 3 годишна бе? Тя трябва да го кърми, това е невъзможно. Като го накърми, там до 6 месеца да го дадат на бащата. Не мисля, че е подходящо място за малко дете. При решението на въпроса на кого от родителите да бъдат предоставени родителските права за упражняване и кой да има лични контакти с детето, съда
е длъжен да вземе под внимание критерии, изчерпателно посочени в член 59, алинея 4 от Семейния кодекс. Този адвокат се мрънка под носа и много и той ме дразни как говори. Мрън, говори 20 минути, за да каже едно нещо. 2 седмици по-късно, при една от редовните си проверки в дома на Иван, госпожа Енева установява, че условията за живот в къщата са на ръба на мизерията. Здравейте! Деца. Как сте? Добър ден! Как го помила по главата, Като все едно кученце. след малко няма да му каже, че за нищо не става и децата му ще ги вземе. Да. Много е гадна, подла, долна, мръсна. Виждам. Облечени са, а тук е доста студено. Ами да, малко студено е, но ние вечерно време винаги палиме печката. Защото вечерта да е топло е по-важно, вечерта да е топло. А то е важно през цялото време да има топло, това са малки деца. Така е, но знаете сега малко бюджетът ми е по-съкратен, защото останах и без работа за момента. Без работа сте в момента. Защо всичко и разказваш, бе, човек? Защото той е добър и по принцип той го казва да му помогне, защото по закон тя е там да му помогне. Помага му, психически не го да срива. го срива психически, както ти казваш, и ужас. Защо всеки път е една и съща? Не трябва ли са различни? Еми, тя отговаря за тяхното семейство, сигурно. Не знам, една жалба срещу тази. Да каже на ония Спонж Боб адвоката. Акцион. С кем те? Ми тя така се плаче. Ела ми ще ми делате бебето ми. Включвай. Това означава без доходи сте в момента. Имам някакви спестени пари, но си търся в момента и ето сега съм поканен на интервю, а и не точно без работа, защото като излезе някой курс, шефът ми каза, че ще ме викне, няма такова. В момента тук е студено и не е подходящо за деца. За съжаление, Иван все още е без работа. А тази социална работничка сега ще му попречи в съда да се вземе детето. Защото тя ще се яви като свидетел, че тя е точно против аргументите на адвоката му. Да. Че той всъщност не се грижи добре за тях и е по-добре да останат при майката в затвора. Но не е ли всичко по-добре от това да се с майка си в затвора? И не може да се каже, че децата му се хранят пълноценно. Това е още един аргумент, който кара социалните служби да смятат, че 42-годишният мъж вече не се справя с родителските си задължения. Аз като бях малка, сигурно преди 15 години ми беше такава кухнята синя с такива сини шкафове. Беше някаква история. Това исках да кажа. Хладилника е напълно празен. Има само един мухлясъл хляб. Какво правим? Извинявайте, Какво ще ядете днеска, вие петимата? Има боб е сготвен, но просто... Боб е, това ли, което виждам тук? Половин килограм боб за 5 души, за целия ден. А утре? Утре ще сготвя, просто извинявам се, нали, нямам право да се оправдавам. Значи аз ви помолих, ако имате някакви проблеми, да ми се обадите, ще мога да ви помогна да ги решите. Да, разберете, в момента ме поставяте в положение до стената, в който трябва да изведа децата. Не могат да седат в тази среда. Ще ги изведем според теб или не? Разчитах на вас, че ще може да се справите. Убедихте ме, отговаряте ме, вярвам ви, но не се получава. В момента с адвоката искам да си пребера и Еми при мен с адвокати просто... Еми да приберете? Да. Представяш ли си този човек в момента какво му е отвътре? Не знаеш той иска да я набие. Как да не го е страх от нея? Не знаеш ли това чувство, когато точно в момента се случва нещо ужасно и вътрешно коремът ти става на топка, буквално нещо стяга отвътре. Това е невъзможно. Как да не е? Моля ви се. Вие с тези деца не може да се оправите, искате да вземете и още едно дете. Ще се оправя. Тези деца са... Ще се пребориме с децата. Аз съм вече решила, че трябва да ги изнеса. Трябва да отидат или в дом, или в приемно семейство. Моля ви се. Как ще ми вземете децата? Дейте, моля ви се. Моля ви. Те са най-ценното нещо за мен. Дайте ни намира! Махайте се от тук! Ще се справиме. Дори тя е безсилно пред любовта на децата. Абсолютно. Това е много гадно. Видя ли как го прегърнаха? Те му казаха тата и му казаха. Да, и дето ни има баща и ги гледа. И тъс направо всичките аргументи се сърнаха. Да. Много гадно. Така и са падали лисица. Гарантирам ви от това нещо. Аз много обичам тате и искам той да си остане при нас. И аз го обичам и не искаме да ходим в дом. Определено смятам, че тази среда вече не е подходяща за децата, но понеже много го обичат и харесват да са с него, чувстват се семейство, обединени са заедно, са помагат си
и ще му дам още един шанс. Бърна повече. Разгеле. Сърцето ми спря, когато казаха, че ще ми отнемат децата и че има дори минимален шанс да се случи това нещо. Все едно направиха ме, че съм най-лошия сред лошите, аз, който давам всичко за тези деца. И този омагьосан кръг, в който съм в момента, за да ги издържам, трябва да работя. Ако работя, няма кой да ги гледа. Направо съм побъркан. Побъркан съм вече. Проблем. Ще се справиме, ще намерим решение. Знаете, че винаги, като сме били заедно, винаги сме намирали решение. Тата, имам идея. Каква идея? Айде да звънем на баба. Защо не се сетили по-рано за това? Тя винаги спасява положението, тая малка. Ево, на нея се дали плюс 50 лева. Да, ние никога не сме я виждали. Ами това е страхотно. Имаш ли телефон? Да, имам и го. Дай. Иван провежда дълъг телефонен разговор с баба Добринка. Сега като звъни от Испания сме като после в Вива. Не бе, той е Евросъюз. Нямаме... С Евросъюза нямаме такси. Не знам на какъв план е, той си някакъв минимален план, който е за 20 синки. Той се опитва да обясни на възрастната жена, че няма на кого други го да разчита и че без нейната помощ внуците й вероятно ще отидат в дом или в различни приемни семейства. Баба е много далече, чак в Испания. Отдавна не си говори с мама, но знам, че ако ни обича, ще дойде и ни гледа. Бабата, като разбра за какво става на въпрос, се съгласи веднага да дойде и да ни помогне. И като имаме в предвид, че отскоро е пенсионерка, ще има много повече време за децата. Ще дойде супер баба и ще спаси положението. Сега ще дойде, аз я представя някаква тузарка тук. Да, с кожи. Кожа от лисица. 2 седмици по-късно баба Добринка пристига в България. Заради конфликта си с Николинка тя отдавна не е виждала своите внуци. По тази причина радостта от срещата е огромна. Дай си якито, дай. Да, може. Ето и чантата, ето и така. Другите ги познавам, тези не. Само на снимчица ги знам тях. Бабата е много естествена. Да. Добре си играе ролята. Симпатична е. Кефи ме. Страхотни са, много добри деца. Всичките ми деца са много добри. Порадваме. Елате да ви... Ма много си сладък ти, бе. Вики и ти, бе. Ели, къде си, Петро? Елате тук. Елате, бабо, тук. Елате. Ах, сладорани такива. Най-щастливата баба съм на този свят, че има тези прекрасни внуци. А сега да ви покажа, аз че съм ви донесла нещо за всичките по нещо, дет се казва. 50 евро подарък за всеки от Испания. Ето, заповядайте, тези турби и тази голямата турба. Платила е за екстра багаж в Ryanair. Турбите са празни. Според мен. Празни са. Може ето да ги вземете и да Криси, елате да видите бабата това е моят багаж, може да го внесеш и него там, разбира се. Хайде, деца, отидете оттатъка да си разгледате подаръците, какво ви е донесла баба, да си поговорим. Чао, баба! Чао за сега! Че много сладки бе, и малките, и голямите. Хайде сега, ела да ми разкажеш как сте, що сте, какво правите, какво се случва при вас. Как сте, що сте, какво правите, какво се случва. Тя е като Софиянка, кореняк Софиянка от Лозенец. Здрави ли сте? Какво изобщо върви? Живи и здрави сме, всичко е наред. Дай Боже, слава Много Богу. съм благодарен, че се отзова веднага. Има си хас питане, иска ли бе? Абсолютно може да разчиташ. Тя е интелигентна жена, защото виж как уважава зет си. Не е някоя гадна тъща. Искам да поговоря малко с теб за нещо доста по-сериозно от това нещо. Да. Ами, значи, ще започна директно, защото няма как по друг начин да ти го кажа. Решил съм да съдя Николинка. Защо бе? Не се притеснявай, първо ще обясна как седят нещата. Посърна, сърна. Всичко хубаво, страхотно дете, но първо не иска да ми я даде. И второ, което допълни нещата е, че я хванах в афера с бащата на Вики. Сериозно ли говориш, бе, човече? Ами, значи, Николинка в затвора роди едно великолепно момиченце. Емилия се казва, кръсти го на съпруга ти. Но оттам вече започват проблемите. Всичко хубаво, страхотно дете, но първо не иска да ми я даде. И второ, което допълни нещата е, че я хванах в афера с бащата на Вики.
Сериозно ли говориш, бе, човече? Какво да ви кажа? От малкото и момиченце ми създава проблеми. Всичко направих да расте като хората. И възпитание й дадах, и образование й дадах. Красива, чаровна. Красива, чаровна. Ама те всички вярват, че тя е красива. То какво излезе от нея? Ожени се за един наркоман, роди тези две речица. Просто проблем след проблем. Обвини ме, че съм се разделила с бившия си мъж, че аз съм била виновна, затова нито телефон ми вдига, нито децата ми дава, лишаваме от тях, нито ми се обаждат, нито нищо. Какво ще се прави, как ще се прави, нямам представа. Силно се притеснявах как ще реагира Добринка, като й каже, че ще заведа дело срещу дъщеря й. Но тя се оказа невероятно сърцата жена. После да се ожени за бабата. Тя е симпатична. Да се ожени за бабата. Представяш си така да свърши. Тя е готина. Бабата ми е много по-красива като жена, отколкото Николинка. Подкрепи ме още в първия миг. И сега надеждите са ми още по-големи, че ще успеем да си приберем Еми в къщи. Ще заведеш, ако трябва, каквото трябва ще направиш, аз ще те защита и ще направя всичко, което зависи от мен. Това да ти е ясно. Много ти благодаря, ще го направя заради внуците си, ще го направя заради това невинно създание, което искат да расте там, ще го направя заради всички вас. Иван е единствения достоен мъж, който моята дъщеря е срещнала в живота си. Така че всичко възможно ще направя да му помогна. Това му личи и по очи, и по осанка. Абсолютно толкова е внимателен. Човек на годината. Човек на годината. Така да обича децата, че аз не съм виждала собствен баща така да люби децата си, да ги обича и да е толкова грижовен, колкото Иван. 16 дни по-късно моментът настъпва. Делото! Сега ще видим какво ще стане. Днес Софийският районен съд ще реши къде ще живее малката Емилия. При майка си в затвора или вкъщи при своя баща. Ти какво правиш тук, бе? Какво правиш тук сега и ти? Дойдох да си помогна на внучетата, бе. Николинке, защо би майко така? Защо постъпваш по този начин, бе, майко? Не е нужно толкова много си ме накърнила, бе, баба, бе. Какви приятели? Няма приятели. Когато стане въпрос за децата. Жена е! Жена е, бе, човек! Какво гледа? Че жена! Николинка е обърнала резбата. Я, дали ще кажа Чакай малко, чакай, иначе тия шеги, които се сме ги правили. Как ти, че бе безна жена? А тя защо е с нея навсякъде? Той трябва просто да отговаря за килията. Защото нямат повече бюджет за да. Какво си ти направила? С какво ти наредите? Ти знаеш ли какво? А ти знаеш ли ти къде беше при децата? Тази жена ти къде беше? Как ти можеш да умориш мене? Къде беше ти? Къде беше ти? Тебе те нямаше никъде. Никога са да няма. Че това тук... Кожата, да. Тази жена ще помогне. Тази жена ще помогне. Прави ти, бе, моето момиче. По-кротко, няма как я потупа и така. И тя според мен, тази реплика тя се е казала. Сигурно. Няма какво да се случи. Ти си предателя. Предателя на децата си. Ясно ли ти е? Предателя на децата си. Погледни се на какво приличаш, бе. Погледни се на какво приличаш. Колега, давайте тези неща. Аз майка ли съм ти да те, бе? Единственото ми дете си. Имаш ли такова нещо? Има, който ти да... Има друг смисъл, ти не си майка. Така е. Как може да опрекваш жената, че не ти е майка, при положение, че ти също не си загрижиш за децата и не си по-различна? Абсолютно. Най-малко го знаеш. И най-малко го знаеш смисъл. Хайде да влизаме вътре. Хайде да влизаме вътре. Вътре ще се разбере. Да продължаваш да викаш. Хайде, заповядайте, моля. Ще умориш майка си и майка си. Сам няма да мога да се оправя, ако не е тази жена. Няма да ти даде дете. Няма да ти даде съда детето. Емилия е моето дете. Разбираш ли? Повтори го пак. Не, няма да го. Кажи го. Много е. Митко току-що каза, че ако не беше нашия човек на годината... Тя нямаше да има дете. Как му остава? Как му пек късна, за да не кажа думата? Заповядай да видим кой ще даде. Няма да ти я дадат. Хайде, няма да ти я дадат. Тук има нормално. Появата на бабата на детето означава, че моят доверител ще може да разчита на помощ и подкрепа при отглеждането на това пето дете. Този го скипвам, не мога да го слушам. След около час заседанието приключва. Иван изглежда разочарован. Стана това, което не очаквах. Загубихме делото.
Ама аз няма да се откажа, ще се боря до последно за детето си. Аз нали ти казах? Аз нали ти казах, че го дадат на майката? Ти пък какъв няма. Много е малко детенцето. Страшна работа, не знам. Не очаквах да има такъв развой и такъв край. Какво ще правим с този детенце, не знам и с другите деца. Това е страшна работа. Не мога да си обясня. Дано да има друго развитие, дано да ще... Обаче тук с перлите, златата, синджирите. Мъстите. Виж тя колко доволна излиза. Ау, мале! Се борим, до край ще се борим. Ало, от Върковците, роднините. Ало, от Върковците, роднините. Психопатка! Психопат! Защо не се направи някаква психиатрична експертиза на тази жена да видя дали е уред? Това е пропуск на този Спонж Боб. Много съм доволна. Много хубаво. За кое си доволна? За кое си доволна, бе, Николина? За кое си доволна? Валериан, за тебе трябва. Ти не си жена, ти не си майка, бе. Ти си животно. Казай го. Ти си животно. Ти бе. Срамота. Срамота. Отивай там, където ти е мястото. Рано или късно ще си пребера детето. Ясно ли ти е? Надзирателката я води и само моята. Направо ужас. Може ли да е толкова вироглава и толкова своенравна, бе? Това такъв инат да съм отгледала. Няма смисъл това нещо. Няма смисъл. Има смисъл в момента да се съсредоточиме върху децата и върху това. Може би сега наистина е по-добре детето да остане там, защото го кърми. Сега ще остане, но когато си я вземем, ще се грижа така за това дете, че просто тя да разбере какво означава майчина грижа. Тя иска да стане майка на тези деца. Бабата според мен заслужава. Бабата си го хареса. Трябва да се оженят. Няма да пропускам нито едно свиждане. Ще ходя всеки път, когато го има. Ще водя децата си с мен, за да виждат малката, да свикнат, че са заедно и да разберат, че няма трудност на света, която да може да раздели нашето семейство. 1 месец по-късно. Тя също в Испания си е зарязала мъжа и дошла тук. Май вдовица е останала. Не разбрах. Не наследила богатство. Сигурно. Но евала на нашия човек. Евала. В грижите за внуците си Добринка намира нов смисъл на своя живот. Ето защо 60-годишната жена решава да продаде къщата си в Испания. 60 годишна. Ма тя е млада. Сигурно през 2015 е била по-малка пенсионната възраст. На 60 години е пенсионерка. И окончателно да се завърне в България. Толкова свикнах с децата, толкова са прекрасни, че не мога да си представя живота без тях. Оставам при тях. Оставам. Сега една изненада. Днес ми се обадиха от фотото, готови са снимките на Еми. Това да не сме 92-а, ходят на фото. Ужас. И са в мен и ще ви покажа колко много е пораснала и колко е красива. Браво! Айде, да. Ето я. Вижте я. Сладка! Ето. Защо удължава последната гласна? Колко е сладка! Постоянно го прави. Така всички баби говорят така. Да. Бабина душичка, златна, погледни. Аз от Пинтерест някакви снимки на бебета. Колко много. Я, баба, да видя и другите. Да. Виж и мама. Частта, където е... Точно това ще да кажа! Точно това ще да кажа! Ето и мама и бебенцето. Мамини душички златни. Защо, майко, така ядови ми създаваш, майко? Не знам как ще се смесиме толкова много хора тук, но ще се оправиме по някакъв начин. Легло ли ще купиме, какво ще се оправиме все някак си. Бабата, нали, продаде къщата в Испания да купи по един апартамент на всяко дете. Толкова тежки неща сме преживяли. Това ли? Сега съм страшно щастлив. Много съм доволен от това, което се случва в момента. И усещам, че всичко ще има един невероятен завършък. Айде, бабо. Деца. Айде, бабо, полека. Дайте на кака да помогне и на бате. Юка съм ти направила нищо. Пак е да същото. Този път е в красива чиния, не е в тенджера. Този път няма да кажат обаче, че е солено. Сега ще е много вкусно. Тата най-накрая нещо хубаво да е. Слагал до сега и накрая. Има татуировка локалния. Какво има? Татуировка. Базикаш на татко ти сядането. Значи трябва да има лошо, за да разбереш кога е хубавото, разбираш ли? Така. Не бързайте, моите деца. Не бързайте. След като баба Добринка се нанася при семейството, животът на всички се променя в правилната посока. Иван вече има възможност да поема курсове в чужбина. Като е бил международен шофьор, означава, че той е валил едно по
5-6 бона на един курс. Абе, До има Дубай. малко неща, сценария, които са реални. Да. Ама то до Дубай няма курс. Нито до Иран. И по тази причина неговият бивш работодател го връща на работа. Семейството отново се чувства единно и щастливо, въпреки отсъствието на Николинка. А един баща доказва, че може да намери сили в себе си да направи невъзможното, за да се пребори за щастието и спокойствието на своите деца, независимо дали наистина са негови или не. Хареса ли ти епизода? Да, беше хубав. Мен също ми хареса. Имаше интрига. Какво да се обсъди, да. Благодаря на всички за гледат, на всичките 3 души, които ме гледат. Работете, развивайте се, размножавайте се и не бъдете тъпи. Това беше от нас. Ти нещо искаш да добавиш? Не. Дунди! Шменти. Знала я не бива я